Най-красивото селце в Испания, известно с невероятните си плажове, нощният си живот, Уолт Дисни и дори истории за неидентифицирани летящи обекти. Добре дошли в Мохакар! През 2022 година Мохакар е избрано за най-живописно селище в Испания, а марката шоколадови бомбони Ferrero Rocher декорират селото с коледна украса и снимат коледната си реклама тук. Visca Mojácar, visca el Nadal y visca la llum. Si tenéis la misma suerte que tuvimos nosotros, no olvidaréis nunca esta Navidad. Tenéis el blanco de las casas. Мохакар се намира в Андалусия, в провинция Алмерия, а историята на градчето датира от 2000-та година преди новата ера. Името на града е дадено от времето на маврите в Испания и арабите успяват да защитят градчето от християните в продължение на стотици години до края на 15 век, когато кралица Исабел и крал Фернандо успяват отново да завладеят градчето. Това е оригиналният вход на Мохакар, изграден през 15 век. Този огромен фонтан е записан в древните арабски писания. Той е изиграл много важна роля за това къде да се построи града, тъй като водата е била необходима за селското стопанство, за добитъка и също за човешкото население. През 1488 година именно тук, на този фонтан, е мястото, където арабите предават мирно града на дипломатическият контингент, изпратен от католическите монарси. Това е уличката, която води към площада Партере. Смята се, че площадът е бил арабски некропол, защото в него са открити човешки останки, ориентирани към Мека, а в един от ъглите на площада има ръчно изработена реконструкция на една от сцените от Реконкистата. Църквата Света Богородица, или на испански Санта Мария, е построена през 1560 година, най-вероятно върху Стара джамия. Тя, освен роля на църква, е имала също и роля на крепост, затова има 4 построени кули отстрани. А на църковния площад също се вижда и мраморна статуя на жена, облечена в типична носия за градчето, която има на главата си стомна и носи вода от селската чешма. Богатото и разнообразно културно наследство е оставило траен отпечатък върху характера на Мохакар, като Мохакар остава верен на мавританското си наследство с варосаните бели къщи, малки улички и кълдарамени алеи. Съгласно закон, приет през 1987 година, арабската архитектура не може да бъде променяна и ще бъде запазена в този си вид за много поколения напред. Най-известният фестивал в Мохакар е всяко лято и той се казва Fiesta de Moros y Cristianos. Това е фестивал, в който местните почитат арабските си предци. Ето тук има един знак, който упоменава този фестивал и се вижда, че това е обмен между арабите и християните, между мюсюлманите и християните. За този фестивал той продължава един уикенд и хората декорират площадите в градчето като мавритански и християнски квартали. Той започва в петък с откриването на средновековния пазар. Фестивалът е изпълнен с екстравагантни костюми, арабски саби, фалшиви улични битки и средновековен турнир на коне. Празненството завършва с голям парад, който започва от най-високите улици на селцето и слиза чак до плажа. Индало е символ, който е характерен не само за Мохакар, а за цялата Алмерия. Това е символ, който през 1868 година е намерен в пещера в северната част на провинцията и той датира от неолита. Тази рисунка на този символ е била в пещерата повече от 4000 години.
Интерпретациите какво точно е Индалю са много, но представлява нещо като човек, който държи нещо като лък над главата си. И някои хора казват, че това е ловец с лък, други хора смятат, че това е човек, държащ дъга като знак за защита срещу зли духове. Археолозите най-много обичат да казват, че това е праисторически бог, който интерпретира първият пакт между Бога и човека, който дава сигурност срещу възможни наводнения, бури и други природни бедствия. Името Индалю означава сила и защита, а за хората от Мохакар този символ предпазва от лоши очи, злини, светкавици и беди. Затова обикновено жените, когато боядисват къщите си в бяло, отгоре или отстрани на вратите, винаги рисуват по един символ, който да ги защитава. И там, където има арабският символ Хамса, върху Хамса те обикновено рисуват Индалю. Този символ представлява емблема за цялата Алмерия и се използва за всякакви логота на фирми, неща за декорация, сувенири, абсолютно всичко има този символ Индалю. Просто ако сте в Алмерия, ще го видите абсолютно навсякъде. Известно е, че брега на Алмерия е регионът с най-сух и горещ климат в Испания и тук е единствената пустиня, пустинята Табернес, която може да се види от градчето Мохакар. В тази пустиня се снимат много холивудски филми, като един от тези филми е Конан Варварина с Арнолд Шварценегер. И на сцената, когато демоните идват през нощта да вземат тялото на Конан, на лицето му има изрисувани много мистични знаци. Един от тези мистични знаци, този в червено, е Индалю. Една от най-големите претенции за слава на Мохакар е, че Хосе Гирао е бил роден тук. Той е бил незаконният син на местна перачка и ако никога не сте чували това име, то със сигурност ще го знаете като Уолт Дисни. За да избягва от позора и да търси щастието си, майката на Уолт Дисни избягва в Америка и там, неспособна да се грижи за бебето, решава да го даде за осиновяване в семейството на Дисни в Чикаго. Те сменят името му от Хосе на Уолт. Тази теория обаче не може нито да бъде доказана, нито да бъде отречена, защото нито в Америка, нито в Испания може да се намери акт за раждане на Уолт Дисни. С тази подробност, че в Испания по време на гражданската война през 30-те години всички актове за раждане са били унищожени. Към днешна дата има организации, които активно се опитват да докажат, че Уолт Дисни е от Мохакар и събират всякакви материали, свързани с раждането и живота му, за да могат да го докажат. И дори тук пише, че Уолт Дисни най-вероятно е бил роден в Мохакар. Това твърдение не е нещо, което се е появило сега от преди 10 или 20 години. Това се говори от много много години, докато Уолт Дисни е бил жив и дори се смята, че неговото семейство, семейството Дисни му е разказало всъщност за това, че той е осиновен и че идва от Испания и че баща му го е изоставил, затова майка му се е видяла принудена да емигрира в Америка. Ядосан на баща си, затова повечето от лошите герои в филмите на Дисни са с испански имена, скръстени с испански имена, като Едуардо, Гастон, Урсула, Фернандо и други. В днешно време вече няма всички испански имена, но ако погледнете старите филми от времето, когато той е бил жив, то тогава повечето лоши герои са били с испански имена. Всичко, което видяхме до тук, беше мавританският старият град Мохакар, който се намира горе в хълма. Но градчето Мохакар е разделено на две. Старият град и плажната ивица Мохакар Плая, което представлява 17 км плажна ивица с много красиви плажове, които редовно са награждавани с сини знамена. Сините знамена са европейски знак за чистота. Мохакар плажът представлява съвсем различна обстановка, един от най-известните курорти наоколо, най-известен, особено с нощният си живот.
По време на сезона, през летния сезон, има страшно много хора, задръствания, няма къде да се паркира и в Мохакър може да намерите всичко. Барове, дискотеки, огромни хотели, вили, съоръжения за нощни спортове, абсолютно всичко, за което един турист може да си мечтае. И чужденците идват в Мохакър, защото тук, като най-сухият регион в цяла Испания, е гарантирано, че ще имат една слънчева лятна почивка. Мохакър не е място само за плажове и за туризъм. От Мохакър има истории за неидентифицирани летящи обекти, като историята, която ще ви разкажа сега, която се е случила през 1979 година. Това е абсолютно реална история, описана е в официалните документи на армията и всеки може да прочете случая в Министерство на отбраната. През 1979 година над Мохакър, там където са белите къщи, над Мохакър се появява един летящ неидентифициран обект под формата на триъгълник. Местните сигнализират за този обект, защото никой не знае какво е. Армията идва тук и какъв е протокола, когато се появи неидентифициран летящ обект, е, че те изпращат съобщение до този обект и този обект има 2 минути време да отвърне на испанците. При което те изпращат съобщение към този триъгълник, няма никакъв отговор и по протокол армията има 2 минути да изпрати самолет с военен, който да отиде и да провери какво е това НЛО. При което един военен, който към днешна дата, не знам точно как му името, но към днешна дата е много висше стоящ в испанската армия. Този човек се качва на военен самолет и тръгва срещу това тяло и го описва, че когато го приближава, това е осветено тяло, което е с големина на 20-етажна сграда и е с много неописуемо. Сякаш вътре в цялата сфера сякаш е събрана в самото тяло. Просто неописуемо тяло, нещо, което той до тогава не е виждал. И когато се приближава, целите сигнали в самолета започват да му казват, че този триъгълник, това летящо тяло се е прицелило към него, взело го е на мушка, че евентуално ще го стреля. Всички сигнали в самолета му казват това, но той не усеща никаква опасност, затова решава да се приближи към тялото. Колкото повече се приближава, толкова повече този триъгълник започва да се отдалечава и да отива надалеч от него със скорост, която дори и самолет на армията не може да достигне. И в един момент в слушалките му се получава сигнал от този триъгълник. Деца, започват да му говорят деца на чист испански език. Здравей, как си? По нас ли си тръгнал? На чист испански език с надсмешка сякаш му се подиграват. При което той решава да си свали слушалките, но те са се включили в цялата радиосистема на самолета и от всякъде започва да звучи това: здравей, здравей, как си? По нас ли си тръгнал? При което те изчезват. Той се връща на земята и в момента, в който излиза от самолета, вижда лицата на инженерите, които са долу на сушата в Мохакър и го чакат, всички пребледняли, и в момента, в който излиза от самолета, се оказва, че самолета е горял. До такава степен е горял, че още 1-2 минути да се е забавил да е бил отгоре и целият самолет е щял да се просто да експлодира, да избухне от пламъци. И в точния момент се е приземил на земята. При което този човек не знае какво се е случило, описва това, което е видял, няма на идея за какво става въпрос. Прибира се вкъщи, жена му слага да вечеря и му слага бира в чаша. В момента, в който той хваща чашата, стъклото експлодира. Започват да му правят тестове, защото никой не знае какво се случва с него. В продължение на 6 месеца всяко едно стъкло, което той е докосвал, е експлодирало. А записите, защото когато той се е качил в самолета казва, че имат два бутона. Единият бутон е да стрелят, а другия бутон е да записват това, което е по радиостанцията. И той казва, че е записал децата, които са му говорили, само че
военните, след като правят обиск на самия самолет, казват, че записите не са намерени, все едно нищо не е записал, той е убеден, че е записал и се спекулира, че евентуално някой от военните е решил просто да ги скрие тези записи, за да не може това нещо да излезе на бял свят, този запис. 3 дни по-късно, абсолютно същият случай, абсолютно по същия начин, хората забелязват триъгълник, военен човек отива при това тяло и така нататък. Абсолютно същия случай се случва на място до Валенсия, на друго населено място, само 3 дни по-късно. След това няма, поне за сега, други подобни случаи не са описани, но тези 2 случая през 1979 се твърди, че са абсолютно реални. Ако се интересувате от туризъм, плажове или нощни клубове, определено Мохакър е място, което трябва да посетите.